няма и си нам. Какво правим? Стикни с тебе. Ево да къцнеш на бургаска. Седни пена студено, бе. Целият спотекал. Вземи ни стол, вземи едно бургаско, бе. Вземи едно бургаско, бе. Аре, бе. Не, бе. Вие коя хубава компания сме. Добре, бе, хубаво. Добре, вземи едно столче. Добре, седни малко за 5 минути. Добре, ще седваш. Аз се пихме за тебе. Няма, днеска ми. Джоба го напълни тук. Нямаме вторник. Понеделнишки, сериозен ден. И утре ще има Имаме ли се яко. само че пък е на сериозен. Съм предбрало плажа. Джобето го напълни. И утре се дай Боже. Няма едно бургаско на младежа. Тук е на първо. Не, бе, ни. Абе, едно бургаско, бе. Абе. Не. Той черпи, бе. Не, бе, никой не иска. Абе, къци си една бира сега, бе. Скатил си цял ден като свиня. Човек не искам бира сега, бе. Какво прави цял ден? Абе, 6:30 е, време си му е. Добре, бе, не искам бира. Добре, аз пък искам. Не, аз не искам сега бира. Хакни е сега напълни на това галтока и аз отивам да работя. Ей, Ти ли нещо всички бягаме. Всичко на работа. Бегаме. Пократите има ли към ми? Не съм писал. Дай ми тази каменица. Дай ми тази каменица по А, да, неговата. То си е запазил една каменица, не дава никой да му я питне. Аз пих целия род. Да, бе. Сега свърши, отиваме надолу. Айде, Бе. Ай, стига, бе. Ласки стига, сега не ти се пие. казва се, не се пие. Ще кажа, че сте някакви непознати хора, аре, бе. О, Боже. Не, о боже, вика се едно, те карам да влачиш Сега камера. ще се пие. Лъжи на два пъти и отиваме да мачкаме. На една бира е. камара потребни. Радвай се, ето сега. Черноморец би И сега вече на къде? това си е за радост. Това е горе. Ти ще преш Ето Черноморец. О, то басейн. Взема един душ, който не скапа цялата. Това е басейн. Сега ще му пъсна малко хора, ще му хвърля. То аз вечер ще ходя фърлям кал. Аз ходим вечер фърляме кал басейн. Хвърлиш кал, то също ще фърля през джама, да знаеш. Утре му вършал сари. Трудно по някое време. Е компот от сливи. Да ги зареда приборите, утре да... Да ги водим да преборят. Ще ги запозная, там е да бъдат при него. Поне като ще дава пари за... Еле на четвърчи, всичко там е... Пари, въобще не се пъка, не знам, не Не, Не, поне като ще мисълта дава ми е, че да... нашето момче тук е близко. знам. Тук има приятел. А те ако обичат да пият, Пият пият и на се плажа. черпите с хората там по момента. Той те е извикал, поръчал. Двама преминаваме. И аз съм на работа, който тук. Опиш 3 ключа и ме не ги дава. Викам, дай ключа да ти Който е друго. Дай ли ти ключи? О, после не ключ ще имат. Ти дадал, ще ми ключите ми не стана година. Викам да влезе, майко. Ти трябва да си не... паркинга, пати е така. Ти глава майка, след един къде си паркираме за вечера? Ти го не забърци, ти знаеш какви копели са. Румънци са по-добре от тях. Гърците са бели, бе. Гърците са бели от туристите. Не, само цяло взимам и колко взима се. Дай бе, Иванов, Гилкале! Петия етаж. Нека ме не са. И оттатък ли отида, в друга стая. Сними си ние тук и си показвате горе на терасата и нашия човек с попника. Той ми позвони. И той ще бе. Зимния попник. Цак. Сим тениска. Обект 30. Ай, вика да здраве. Ще вземеш смените. Ай. Добре, аз викам на Владо жаба, аз съм целият зелен. Това не е човек. Котото ли да? Това ще ни отиваме на работа. Двамата ще на работа. Тук котки нема. Какво ще правите? Води нагъде, бе. Вода, бе. Ей, там Ради Ани. бяха на Боско, люби няма, бе. Трябва да дойде. Там да виж как се прави 40% от съдка. Къде бе? Ето на Боско, кое е там на Европа, какво да го намери. А, да. Я верно, че имате на банк. Има огромна маячийска фирма в А Иран. той горе е по-млад, май. Той Пенко, Владо ли работеше? Кой къде ще заграбя? Владо, ти ли? Кое? Значи, е било изгъркано. А? Нали ми питаш в кой град са, бе?
А, Берген. От Милано. Това са това в горе-долу. Значи са от Той Милан. ходи не Това дойде. са наши хора. О, Нема. Аталанта. Берген, не знаеш Аталанта. Пенко, няма ли дедо? да, Аталанта. Те го обстана. Много поздрави, аз се чух на това. Мерси. Значи, нас това не е ясно. Ние с Любчо ходихме до София, се прибрахме, ама за половин ден, нали? Той някаква работа, аз някаква работа. Чума модел, оцелихме да се връщаме в петък. Връщаме на тук към То петък, това е някакъв път, бе. Само вече след Айтос там се разговаря. През целия път. Вие да не минахте през Бургас, бе, куче. През Миролюбово, Брестовец, Съблешко, ама Ахело или Тънко? През Каблешко сте минали през на човека къщата. Не, то ме свързано с Ахело и там. Той на Слънчепара, ще право или направо? На Не е Слънчепара забил, си не е взема ляво да дойш направо тук на... Да, бе, точно така. Ама ти си отишъл в Ахело. Иначе много през Тънко идваш То пак направо. много вършко от Ахело, ама от другата страна. Оттам минава направо през Мото, завиваш налево и след 5 минути тук. Дали пак тук Ти помниш как се въртехме там на Стара Загора, да има мамицата му, да има два пъти едно и също. Оп, и тук обръща. И след малко пак същата отбивка и пак там, и ти караш, викам, смей ми свитото е време, защото... На мен беше смей. Да, бе, ти си казал долу на колелото пак, на дитина. Какво е, Любчо? Нещо си изнервен. Нещо си изнервен. Той се връзва. Морене. Да, паци, какво те е турмозила? Цял ден пушила, как ти работиш. С нея си по-добре отколкото тази. Тя си качила. Така е. Ма не, кем да работя там, да му минава времето на рецепцията, що? Когато има резервация, викна я, да застана отпред и приемат буфарите и ги настанявам. Защото ще има някакъв проблем. Не бе. Пребираш. Ние сме знаеш колко куфарите неща, аз го видях. Аз видях и там, нали, колко си снимали. Сега трябва да е гладата. Он е вътре направил пак харем, дръпнал, що? Такова завести, вътре, тъмно, студено, резко. Какво почива, бе? Имаш ли долу мръвна работа? Нашия домашен любимец резко. Арсен любимец. Донче ли ще какво стана? Как любимец? Той има някаква рода в любимец. Там Там вашия. са само цигани, наши с коли. На 100 км от Кърджали. Да, има си там. Хасковско. Да, то си е Хаско. Аз имах една учителка по музика. Там. Да, къде беше. Тя беше от любимец. Роза Мирче. Кака Роза? Те са ми спили, аз стълбили. Тех 3 дена напред. На нашата. Напредено е страшно виждам. 17 човека. Къде? На книжка на това ли, бе? Там е хубаво, бе. На предела знам. Нашата хижам завода не я знае. Какво пише там? Има ли Пика отбивка? без звезда. Има ли отбивка да го пише? Да. Баш на предела, дето тук е паметника и после се завява. Значи съм виждал табелката. Промишлено да не е. Нещо промишлено ли? Промишлено химическо предприятие, значи сигурно нещо. Звезда.